всички, елате при нас. Има игра и предизвикателство за вас. Жодните свършват, но имам... Ох, Лисия, защо трябваше точно днес да отидеш при вас? Имаме работата, вършим. Поне може да намеря повече деца, докато я няма. Не е сигурно, но може. Нека, ще се опитам. Здравей! Ти, нова ли си тук? Да, нова съм. Не съм те виждал преди. Аз съм те виждала. Аз съм Линки, как се казваш? Наталия. Приятно ми се. Като те гледам, май искам да се. Ти, парична криза ли си? Да. Добре. Искаш ли да ти предложа една неустоима оферта? Какво ще ми предложиш? Това предложение са игри. В тях ти плащаш бомбон, стикери или стотинка. Играш едни игри. Тези игри са трудни. Трябва да ги минеш. И когато ги минеш, ще ти дадем голяма част от тези плащания. Съгласна? Тези игри не си някакви бебешки. Не, те не са бебешки. Те изискват смелост, бързина и ум и сила за тези игри. Те не са бебешки. Те са за истински спортисти, така да го кажа. Страхотно, кога започваме? Първо трябва да намерим още участници и всъщност трябва да намерим и атрибути за тези игри. Добре, хайде да потърсим. Хайде да се. Хайде. О, но тогава къде ще ги търсим? Не знам къде да ги търсим. Виж, сигурно са децата от съседния блок. Пак правят дивчи. Това става за изтрибуците от игрите. Мислиш ли? Да. Дори има маска на Squid Game. Да. Ай, това е чист късмет. Но сега къде ли да отидем? Хайде към площадката да разгледаме какво има в тази турба. Хайде, по-бързо! Хайде! Хайде да видим маска на Squid Game. О, 3 минути, я да ти отида. Опа! Костюм. Това е. Може да го използваме за игрите? Може ли? Това. Окей. И него може да го използваме. То всичко става. Да. Маска. Вече не знам да какво е. Маска. Старо нещо. О, пистолет. Това ще е награда. О, виж. Гледай. Може да направим като играта в куклата. Това знам какво да го направим. Виж. Е така едно. И представи си, губиш. И то пак се връща. Нулата трябва пет за някакво време. Това пък, моето така. Слагаме го тук. И гадно. Е така и гледай. Е така, батата да го върши. Разбираш ли? Да, разбирам. Това е път, хода. Това даже доста има смисъл. Ето гледай, хоп. Ой, трябва да го стане. Хоп. Все едно
самото яйце вътре и трябва да го хванеш. Това, че аз не го хващам. Ето така. И така и трябва да го хванеш. Пак вече за определено време. Добре. Това отскоча и ние го хващаме. Сега трябва да се дерем на путите, да намерим още участници. Хайде, Ало? Ало? Какво правиш? Добре, аз идвам у вас на гости, да знаеш. Да ми отвориш. Ти не прави ли се оправачи? Да? Ми добре. Много интересно. Нали казаш, че ще се помени 10? Еми, всичко се развали. Трябваше днеска да си ходиме, защото... Да. Ако последния балон спасиш, точки за себе си ще спечелиш. Добре дошли в чобните игри, смях и приятели без задръжки и спири. Кой е? Айде да видим. Христио, а ти знаеш ли какво стана днес? Какво са? Нали, виждала ли си всъщност новото момиче, Натали се казва? С нея се запознахме. Познай какво? Тя няма пари. И познай другото нещо, тя ще участва в игрите. Тъй. И аз я... не съм я накарала, но тя, да, казах и тя дойде. Ние се запознахме на площадката. Тръгнахме да търсим нови играчи. Знаеш ли какво стана? Какво стана? Ние намерихме една чанта. Мислехме, че е с бокуци. Щяхме да я хвърляме, но знаеш ли какво видяхме? Вътре има костюми. Те са идеални за нашите игри. О, това е чудесно! Нямам търпение. Разкажи ми какви са тези костюми. Ние намерихме костюмите. Те бяха, нали знаеш, на игра Squid Game. Да. Там за газовете, знаеш ли, е такъв костюм. Едно много интересно кимоно и още по-интересни две топчета. И даже тия две топчета са ми направили голям цел напред. О, това е супер! Само остава да намерим още приятели. Ние имаме няколко участници, но трябва да търсим още. Квартала е голям и трябва да търсим много, докато ги открием. Аз мисля, че има доста деца. Мисля, че ще се справим. Ти си права, но сега е късно. Трябва да продължим да търсим утре. Хрисия, но аз забравих нещо още по-яко да ти покажа. Това е нашата кутия за джобните игри. Вътре ще слагат нашите входни такси. О, това е страхотно! И на нея пише джобни игри. Още по-страхотно я прави тази кутия. Мисля, че докато тази кутия не се напълни до там, където си е писал, няма да спрем. Добре, утре ще продължим с търсенето на приятели. Смях и приятели без задръжки и спири, тичай и играй.